Доброто на всички и добре дошли на едно доста необичайно видео за мен. Много от вас искаха да направя видео за моята нова кола. Ето и не. Всъщност, преди да започна да ви показвам бимъра, искам да ви кажа, че всъщност моята първа кола беше уникален автомобил. Полото, което имах, беше 1,2 TDI. 70 коня, 3 на 100. Обаче, сигурно от вас, които ме следват от дълго време, знаят, че във видеята всеки път говорих за този невероятен знак. Нон-стоп излизаш. Да, преди няколко месеца се разделих с него и реших да взема тази. Моделът на колата е BMW G20, или по-точно трета серия, в цвят Skyscraper Grey Metallic. На български преведено е небостъргачено сив металик. Сив. След като реших да продам предишната и да се разделя с тежката загуба на Check Engine Light всеки един ден, трябваше да реша всъщност аз какво искам от моята нова кола. Сега, това, което ще кажа, е лично моя преференция. Моля, всеки един, който кара различен автомобил или по-точно автомобил с различно гориво, моля да не се засяга. Аз карах дизел, затова вече избрах да карам и бензин. Просто наистина се наплаших изключително много от всичките EGR-ове, които смених, и отделно запушването, ежедневното запушване на DPF-а. Просто си казах, аз не искам дизел. Това исках номер едно. Другото ми желание беше, че не искам да бъде бърза, нито пък не искам да бъде икономична. Единственото ми голямо желание, което имах, беше да ми харесва външно. За радост, германците правят много хубави коли. И в този клас на малкия седан, седан е, за тези от вас, които не знаят, се нарича колата с 4 врати. Има и хетчбек, но с 2 врати или с 4. Но, абе да, тук цяло и на купетата им викат вече, че с 4 врати, ама то купето започна с 2. Няма значение. В крайна сметка, този клас, съответните модели са Mercedes C-класа, която външно просто не ми допадна, Audi A5, което отвън беше много красиво, обаче от 2017-та не бяха сменили нищо. А 2017-та тази тройка изглежда просто непривлекателно, обаче 2020-та модела бях като това е. Обаче BMW-то без M пакет не ми харесва толкова, колкото останалите две. Когато имаш M пакет, вече си казах да, това е колата. За радост, моята кола, освен че е с небостъргачено сив цвят металик, е и оборудвана с M пакет. Друго нещо, което много ми допадна, бяха ауспусите. За радост, BMW слага истински. А другите две марки, които ви споделих, доста често слагат фалшиви. Което не само на мен, че не ми харесва, а отделно не разбирам защо го правят. Но не ми допада идеята как отзад ще сложиш ауспуха зад някаква пластмаса. Просто не ми допадна. Другото нещо, което беше важно за мен, беше интериора. Шитото табло, дисплея за шофьора, дисплея за пасажера, които са всъщност изключително конфигурируеми. Може да избирате различни неща, които да се виждат на вашия дисплей. Да. Също така, за радост, имаме и Apple CarPlay, Android Auto, които са wireless. Знам, че много коли ги има с кабел. Аз лично харесвам с кабел, защото няма дилей на музиката или аудиото. Другата хубава функция, която на мен много ми хареса, е, че BMW са запазили все още тези бутони, които отговарят за вашата климатизация. Те не са вградени в дисплея, т.е. първо, че няма да омазвате целия дисплей, второ, че е изключително лесно просто да знаеш бутоните къде са, а не да влизаш през някакви функции в настройки, че оттам да натискаш колко град... Не, новите модели въобще не ми харесват, знам, че Mercedes го направих това, както и Audi. Смятам, че BMW са буквално достигнали до крайната точка, която според мен всяка една кола трябва да има. То е едно малко дисплейче с всички климатични настройки, които може да използвате в колата. Други удобства са подгрев на седалките, подгрев на волана, 360 градусова камера. И според модела имате различни мотори. Имате бензинови, имате дизелови, имате и хибридни. Които хибридни може да карате само на батерия 30 км, което според мен прави BMW-то доста добра кола за града. Но сега ще ви кажа 5 неща, които на мен не ми харесват.
Сензорите пищят изключително много. Всеки път. А той има супер ново място. Повечето бимари идват само с 4 гуми. Без резервни. И за жалост тези гуми не са от най-хубавите, нито пък от най-комфортните. А са рънфлатове. Сега съм чагъркал асфалт. В момента съм в трафик и гумата ми спада. Това е третото ми напомпване. Колата все още не ме е оставила на пътя. Така че на Светозар, който говори, че тези гуми са тъпи, ми вземи моя книжка, защото тия гуми са уникални. Мога да карам с 130 км в час с спукана гума. Ако не затворите вратата и да я сложите на директна, не може да тръгнете. Не мога да разбера BMW защо слагат някакви странни неща. Е, примерно е това. Това за какво е? Колата и без това върви без него, не знам. Напишете ми в коментарите за какво е това. Но стига вече негативни неща за тази кола. За радост има и няколко готини. В горещите дни, когато е нужно допълнително охлаждане на двигателя, отпред решетките се отварят автоматично. За радост колата има и шибидах, или за тези от вас, които му казват люк, или просто джам, не знам, напишете ми в коментарите какво му казвате, но да. За радост колата идва стандартно оборудвана с отваряне на багажника чрез крак. И още по-якото нещо е, че всъщност сензора го правим ние, в България. За радост колата има функция, която помни последните 50 метра, които сте изминали. И това е много яко нещо, особено за дънени улици. Другата яка функция е, че самите чистачки имат разкачки. Всички BMW-та от този модел идват с Launch Control. Секретният код е Sport Mode. Един път натискате Traction Control, бутате лоста вляво, левия крак додолу на спирачката, десния додолу, изписва се Launch Control и довиждане! Когато колата пристигна, аз не бях казал на никой, че си взимам първа кола. Но когато колата дойде, аз директно отидах до Бургас, за да изненадам най-близките ми и да видя тяхната реакция. И я записах тяхната истинска реакция. Професионално изкривяване. Дето не бе? Дето Ванчо. Не, баба. Добре. Искам да се сам. Трябва. Съна шофьорското бе. Е, ти не си я виждал? Не, видях. Опа! Дай да направим едно кръгче, искаш ли? Не. Стигам. Дай да направим едно кръгче. Винаги, като ти вземех твоята кола, какво ти казвах? Кое ми харесваше най-много твоята кола? Автоматика, бе, деде. Автоматика. Да. Това ми харесваше най-много и това ми липсваше най-много. Чистая ръчка, човек. Да. Много неудобно. Не така сега. Не знам друго, но това не ги прави детски. Добре. Одобряваш? Да. Харесва ли ти? Да. Правим ли трампа за Мерцедеса? Не. Ало? Да. Абе, да ти кажа, че аз съм в Бургас. Да, и съм в Бургас с на дядо колата, ако искаш да се видим. Ами, аз имам една изненада. Стани и се затвори очите. Вау! Много яко, браво, това тройка ли? Браво. Да, ако знаеш какъв камък ми пада от сърцето. Аз повече си мисля за как ще вземеш кола ти, защото искам да видя щастлив. Ма очакваш ли? Не. Честно? Не. Обаче, като видях с камерата, и за цепи. Има нещо така. Ти обаче ти отива BMW. Не, това ми е младежката любов. Ти не излита, бе. В момента е 8:30 и смятам да отида да си видя с един много
буквално това ми е първият приятел в живота, хора. В смисъл, нашите майки са ни разхождали заедно, като сме били деца. Не настъпи. Чуваш ли бо-бо-бо-бо-бо-бо? Ако се чипне. Мега скандално! Току-що паркирам, се надявам майка ми да не излезе преди да й се обадя. Тя не знае. Ало? Мама, нали си при баба и дядо? Да. Аз съм във ветра. Мам. Да, иди. Не си един приятел. Той е в колата, ма чака. С не един приятел в колата. Мама, бабарка, с кой бе с Филип? Не, не съм с Филип. Къде е? Не ти кажа добър ден на детето. Това му е такова. Какво? Това му е такова. Кога си? Сега ще плачеш ли? Аз не че плача, много хубаво, страхотно, радвам се за теб. Ооо, няма да плачеш. Какво да ми каза? Е, директно, ти бе че... Иоанна, къде да. Зарка, тая кола е скъпа, мама, где пари? От джобните дети давах ти за деля. Да, точно оттам. Колко ти не са деля, 20? Виж какво, да се служаваш го сега в края на краищата, толкова с работа. Тинки. Ми не, така е сега. Нарка, що не мога да калетя твоето? Спорт, комфорт, еко. Не еко, мамо, не еко да пестим. Тойотата или BMW-то? Е, Тойотата естествено. Зарка, това са два различни класа коли. Добре. Тази част не е скриптирана. Тази част е директно от сърцето. Това видео не го направих, за да ви се изфукам с новата ми кола или да ви покажа какво карам или какви е екстрима. Това видео го направих не само защото вие искахте, а и защото исках да ви кажа едно голямо благодаря. Именно заради вас аз мога да си позволя тази кола. Именно заради вашите гледания, за това, че харесвате видеото, за това, че се абонирате, с това, че харесвате снимките или постовете в Instagram и TikTok. Именно заради вашата помощ аз мога да си позволя такива неща. Искам да знаете, че вашата подкрепа никога няма да остане неоценена. И преди да съм прекалено емоционален, искам да ви кажа, че съм ви сърдечно благодарен за дългите години подкрепа. Благодарен съм на цялата ви подкрепа, благодарен съм на всичките спонсори, с които съм работил. Никога не съм промотирал нещо, което аз лично не харесвам или не използвам. Било то козметични продукти, било то игри, които играем, било то Jim Beam са най-невероятните хора, с които работя. Освен това, че са ми спонсори, комуникацията с тях е уникална и наистина имат качествени добавки и съм изключително благодарен за това, че използвате кода RF5. По този начин наистина вие ми помагате и... Трудно ми е вече да говоря. Искам да знаете, че независимо дали това ви е мечтаната кола или пък Lambo, или пък имате за цел да си купите апартамент, или пък имате за цел просто да си купите колело. Няма значение каква е вашата цел. Важното е да имате цел, да си я визуализирате всеки един ден, всеки един момент и просто да вярвате от ден първ, че ще успеете това, което вие искате да имате. С труд, безсънни нощи, всичко става реалност. Мечтайте, следвайте мечтите си, и вярвайте в себе си, защото никой друг няма да повярва във вас. Ценя вашата подкрепа и до следващия петък. Peace.